Ако трябва да говорим за доктор Христозов като човек, мисля, че основното, което трябва да кажем, са човешките добродетели, които ги има от едно време в хората. Добрина, чувство за дълг и отговорност, независимо дали ще бъде към пациентите в професионален план, независимо дали ще е към най-близките в семейството или към приятелите. При него има една много специфична комбинация, която се въплъщава в името на нашите клиники Lege Artis, което означава по правилата на медицинското изкуство. Защото медицинското изкуство не може да бъде практикувано, ако ние нямаме знание, но едновременно с това не сме и хора, които искрено искат да помогнат на другия. За мен доктор Христозов, освен учител и баща, е и пример за нестихващ интерес, нюх и любопитство към иновативното, което науката предлага. Пример е за това, че дори след 35 години опит в сферата на дерматологията и лекарската професия, един лекар не бива да спира да търси, да се учи и да се развива. Благодарение на него ние работиме в тази прекрасна клиника, която всъщност имаме много удобства, лазери, апаратура, най-съвременната, и се развиваме ежедневно. Хубава черта е, че той е взискателен, не само към нас, но и към себе си, и по някакъв начин той ми е предал неговото желание и неговия хъс да се уча всеки ден, за да ставам все по-добър специалист и да мога да помагам на хората по най-добрия начин. Благодаря за това, че имам честта да работя и с него. Имам много силна връзка с абсолютно всички колеги. Благодаря на него, защото той, освен всичко останало, има и много добри лични качества да подбира качествен персонал с високи морални ценности, за което много благодаря, и бих се радвала да продължавам да работя с такива хора. Очевидно той успява да докосне сърцето на всеки един от нас, за да бъдем този прекрасен екип. Моето удовлетворение е, че с това, че съм помогнал на този човек, аз съм направил света мъничко по-добър. Един човек по-здрав, и не просто съм му помогнал да се излекува, но и съм го научил как да остане здрав, което означава, че той няма да запази това знание за себе си. Той ще продължи да го разпространява и ще каже на други как да останат здрави или да бъдат здрави. За мен това е най-великото удовлетворение.